когато изглежда, че всичко е изгубено. Да се махаме от тук! Когато героите... Помощ! ...са по-нужни повече от всякога. Не! Нашата съдба е в техните... лапи. А, куче! Всъщност, аз съм Кутре. Още по-зле! Вие сте в шок, затова няма да се обидя. Този август... Отлична операция! Световният феномен... ...ще се развихри на големия екран. Пес Патрул, какъв е проблемът? Казвам се Либърти. Нуждаем се от помощ. Хамдингър ще унищожи Адвенчър Сити. Хайде, Кутрета, Адвенчър Сити е в беда. Уау! Добре дошли в новата ни база. Това е изумително. Има нов подобрен разпределител за кучешка храна. Какво? Това е прекрасно! Никакви кучета! Заповед на новия кмет. Той предпочита котки. Дами и господа, инфлуенсери с повече от 10 000 последователи. Време е да осветим небето! Трябва да спасим хората, да действаме! Пес Патрул поема контрол! Ти шегуваш ли се? Остави на мен! Махни се от пътя! Бързо! Трябва да умееш да убеждаваш. Тръгвай! Бързо се кара за борба с пожара. Давай, каубой! Мотоциклет, сега! Това ни е работата. Няма големи градове, няма малки котрета. Без патрул. Филмът. Освобождаване на дрон. Ужас! 20 август. Само в кината.